И здравейте хора, аз съм Бодо БГ и днес ще поиграем малко Minecraft Pocket Edition. Помните видеото, в което казах, че няма да снимам една седмица. Тук сега намерих малко време, в което да снимам малко. Иначе, не знам, утре може да има клип, но не е много вероятно. И сега ще започнем едно ново оцеляване на Minecraft Pocket Edition. И съм с шейдери, вижте дървета колко са яки. Имат анимации, готино. Cool. Утре може и да няма клипче, да знаете. Или други ден. Не се знае. И също така изключително ви благодаря за 30 абоната, което е супер. Това е голямо постижение за мен. Супер огромно. 30 абоната. Не вярвах, че може да стане това. Още не вярвах, че може да стане. Оп. Мамо. Какво направих? Не! Какво направих? Така е много трудно, ама е готино. Трудно. Сета. Просто ще ги съберем така. Айде, половината клипа да си крафтвам това. Си правя дълги дъски. Не взех си един крафтинг тейбъл. Там виждам коне. Майко, средоточил съм се, сякаш чита Библията. Затова не говоря много. Вижте колко трудно се крафтва с това, където е. Не мода да викат на PC версията, като на компютър. Сега това само една искам да сложа. Айде, че ще стават. Едно така. И си да си чупим крафтинг тейбълът. И да поемем на път. Вървя си. Шейдерите много готини. Имам и сянка даже. Ето я. Само че краката не се мръдат, където ходим. Въобще не се мърдаме. Слънцето е същото. Ще ме обичаш ли? Мисля. Водата е готина. И също шугъркейн е черен. Шугъркейн според мен принцип не трябва да е черен. И между другото, ако се чуете, защо не снимам на компютър, това е, защото нямам канал на компютър. Опитах се вече да създам пък нещо, не знам, просто не ми приема паролата, така че... Иначе имам игри, имам CSGO, имам Call of Duty, такива игри имам, да знаете. Това са Call ли? Или Iron? Според мен е Call. И ще го изкопаем. Да. Също тук. Yes. Така, това според мен трябва да е Call. Да. Прави бях. Да. Да съберем камък ще ни трябва. Ще питам да превъртя Minecraft Pocket Edition. Като се питам се развивам достатъчно тук. И да убия драконът. Като според мен ще е impossible. И ако щете, когато се игра на компютъра CSGO.
Кракната. Няма нищо срамно. Нали пак игра? Да си вземем красните ебала. Лева. Така, сега къде да спим? На спирка. Повтаряй, автобуса. На спирката. Автобуса кажи. Автобуса, спирката. Автогарата. Авто- Добре, правим. Вау, колко много светя. Ще взема да ми бера. Да набера, ако за да сме по-точни. What? Ти сериозно ли? Тай му овца знам. Окей, ще набия овцата и да видя какво ще е. Къде се кача горе. Автобуса на карата, къде отива? На спирката. Мисля, ако виждате една точка, която се движи постоянно, това от мен. Като се мърдам. Мисля, че играем на нормал. Добре, нека си проправим път. Автобуса на гарата, където? Чакай. Слагат. Добре, този там грейвел как не е паднал? Тук грейвел пада. Ето.